По-строги мерки в страната от петък до 21 декември. Целта е да се намали нивото на заболеваемостта, което ще настъпи най-рано към края на втората седмица от въвеждането на мерките и намаляване на смъртността, което се очаква между втората и края на третата седмица. Какви са ограниченията и кои магазини ще работят наживо в емисията? Народното събрание обсъжда на второ четене бюджета на държавата за следващата година. Каква част от средствата са заделени за домакинствата и бизнеса за преодоляване на пандемията? Първите вакцинации срещу COVID-19 могат да бъдат направени в Европейския съюз преди края на годината. Това каза днес председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Вие гледате По света и у нас 18. Добър вечер. По-строги ще бъдат мерките в страната от петък от 23.30. Това реши правителството след съвещание с Националния оперативен щаб. Мерките ще влязат в сила в петък вечерта на 27 ноември и ще останат в сила 3 седмици до 21 декември. Извънредната епидемична обстановка се удължава до 31 януари до година, а Просветното министерство предложи удължаване на учебната година. Всичко за новите решения на живо от Александър Марков и Елиана Димитрова. Първо, Александре, към теб, какви са ограниченията и кои магазини ще работят, ще останат отворени? Здравейте, няма да има вечерен час, нито контролно-пропускателни пунктове. Зеления коридор за пазаруване на възрастни хора от хранителни магазини се измества сутрин от 8.30 до 10.30. Зеления коридор за аптеките отпада. Мерките се затягат, за да спадне заболеваемостта и смъртността, обясни здравния министър и щаба. Мерките са следните. Преустановяват се присъствените учебни занятия във всички образователни институции, училища и университети, присъствените групови занятия в обучителни центрови школи, посещения в детски ясли. Забранени са всички колективни организирани мероприятия. Удължава се забраната за работа на дискотеките и нощните барове. Забраняват се още посещенията в заведения за хранене и развлечения, като се допускат само доставки на храна по домовете. В търговските центрове тип МОЛ ще работят само аптеки, хранителни магазини, оптики, банки, застрахователи, зоомагазини и телекоми. Без екскурзии с организиран транспорт в страната и чужбина. Забраняват се посещения в фитнес центрове и всички спортни колективни мероприятия за лица под 18 години, с изключение на заварените международни спортни състезания. Всички мероприятия за лица над 18 години ще се провеждат без публика. Ще бъдат преустановени всички групови, културни и развлекателни мероприятия. Изключение ще бъдат театрите при капацитет от 30%. Няма да се допуска организирането на събирания и тържества от частен характер с повече от 15 души. В търговските центрове, както казах, ще останат да работят само аптеки, магазини за хранителни стоки, другери, банки, застрахователи. Извън моловете ще работят кварталните магазини. Парковете ще останат отворени, както и храмовете, църкви, джамии и синагоги. Мерките според щаба остават едни от най-либералните в Европа. Вижте още. Мерките се въвеждат, за да бъдат подкрепени медиците на първа линия, обясни премиера Бойко Борисов. Доказан ефект срещу COVID-19 е само един. Намаляване на социалните контакти или карантина. Ние слагаме в три сфери, където според докторите най-бързо или най-много се разпространяват зараза. Мерките са сред най-либералните в Европа. Хората могат да се движат, да пазаруват това, което в другите държави става само ако се обадиш по телефона и кажеш, искам да излизам днес. Здравната система ще получи шанс да реагира на високи ръст заболели, обясни премиера. Това е като наводнението. Когато извали огромно количество дъжд, не може да бъде поет от системите. И затова стават наводнения навсякъде света. Целта на по-строгите ограничения е да намалят темпа на заболеваемост в период на няколко седмици. Целта е да се намали нивото на заболеваемостта, което ще настъпи най-рано към края на втората седмица от въвеждането на мерките и намаляване на смъртността, което се очаква между втората и края на третата седмица.
Мерките ще важат до 21 декември, като тогава ще бъде решено дали да бъдат отхлабени. Здравният министър подчерта, че заповедта с забраните не изчерпва всички възможни конфликтни ситуации, в които може да има неясноти кое е забранено и кое е разрешено. Всичко, което не е включено в настоящата заповед, е разрешено. Тук сме написали всичко това, което е забранено. Мерките се прилагат сега, защото България е минала заболеваемостта от 600 на 100 000 души. 2000 медици са заразени, има легла, но няма лекари. Доставен е вече ремдесивир, 17 000 флакона. Подготвени сме за лечението, включително се разкриват и три нови центъра за набиране на рековалесцентна плазма в Пловдив, в Стара Загора, в Плевен. Знаете, че в момента има два действащи в София и един във Варна. Триседмични ограничения, приложени в Израел и други страни от Европейския съюз, са намалили в пъти нивото на заболелите. Щаба призова да внимаваме по празниците. Най-добрите приятели в момента са ни тези, с които не се срещаме. Не правете огромни събирания. Браншовете, които ще пострадат от мерките, ще бъдат компенсирани с две нови мерки. Първата е за служителите. Тези, които са осигурени на 8 часов работен ден, ще могат да разчитат на 24 лева на ден. На практика за тази помощ ще може да се кандидатства още от понеделник. Втората мярка осигурява 156 милиона лева за компенсация на засегнатите бизнеси. Предложенията за компенсация са в сферата на това да бъдат подкрити техни фиксирани разходи или чрез процент от оборота тези бизнеси да бъдат подпомогнати. Общо 356 000 души засегнати в секторите ще бъдат подпомогнати, обясни премиера. И ние няма да похарчиме по-малко от 350-400 милиона за компенсация. Лидера на Националния фронт за спасение на България Валери Симеонов поиска промяна на мярката 60 на 40. Затворените обекти да бъдат компенсирани с до 80% от миналогодишните им обороти. При задължение за запазване на работните места. Премиера заяви, че участваме солидарно във всички обществени поръчки за ваксини в Европейския съюз и болниците ни са готови, щом пристигне медикамент, да бъде приложено лечение. Просветното министерство ще предложи удължаване с две седмици на учебната година за учениците от 1 до 6 клас, като така ще се учи и през юни. А сега за трите седмици, в които учениците ще са онлайн, училищата ще могат да избират да ги използват или за уроци, или за проектни дейности и занимания по интереси. Какво точно означава това и защо се налага удължаване? Въпросът ми е към Илияна Димитрова. Здравей, Ели! Здравейте! Едната причина е, че първокласниците, които все още трудно четат и пишат, трудно ще се справят и с дистанционното обучение, за да се ограмотят, на тях им е нужен пряк контакт с техния учител. Освен това, при дистанционното обучение е разрешено те да са в час само по 20 минути пред екрана на компютъра, което пък според учителите е крайно малко като време. Друга причина е, че има семейства без отношение към образованието, чието деца най-вероятно няма да учат по време на дистанционното обучение и за тях тези няколко изгубени седмици ще трябва да се компенсират, но вижте още в репортажа. Според министър Красимир Вълчев, последните дни много учители са предложили следващите седмици на дистанционно обучение да са ваканционни. Министерството обаче предлага да удължим учебната година. Първи, шести клас с две седмици на този етап. Като в същото време обаче трябва да имаме предвид, че следващите седмици не е добре децата да нямат ангажираност. Затова се предлага още дните от 30 ноември до 21 декември да са за дистанционни проектни дейности и занимания по интереси. Оценки за това няма да се пишат. В този случай учебните занимания ще бъдат отложени за месец юни. Възможен е и обратният вариант – сега учене, а допълнителните две седмици през юни – за проектни дейности и екскурзии. Решението ще е на педагогическите съвети. Удължаването ще важи само за учениците от 1 до 6 клас. 7-12 клас – не искаме да навлизаме през юли месец. Толкова ни е буфера, така да го кажа, от две седмици. Това е първи Е-клас на 125-то училище. Вече два пъти са учили онлайн заради карантина. Даде отражение както върху дисциплината в класа, така и върху усвояването на материала от децата. Налага се с всяко дете да има и родител в къщи. Не всеки родител е с възможността да обясни това, което детето не е разбрало. Тя, когато само онлайн, винаги е вкъщи. Понякога ни забиват камерите и много трудно се виждаме. А ще си вземете ли отпуска за него? Ами ще видя как се сменяме с съпруга ми.
Ти знаеш ли да четеш и да пишеш вече? Средно. Мен ми харесва повече живо училище. Тук, преди да знаят за предложението на министъра, имаха подобно. Може да се обмисли решение, в което те да учат в юни месец, тъй като те приключват в края на май. За най-малките не смятам, че е необходимо. Смятам, че те ще се справят и без да се удължава. Иначе всички са съгласни, че в тази ситуация, за да спасят учителите, децата трябва да останат вкъщи. От 125 училища дават пример. Болните ученици от 5 до 12 клас, които са вкъщи, са само 11, а от 1 до 4 клас, които ходят на училище, 122. Две дежурни детски градини ще бъдат отворени по време на карантината, за да се осигури работата на медицинските лица, които работят в COVID-отделенията в софийските болници. Тази възможност предложи кметът на София Йорданка Фандъкова. Над 80 са децата на медиците, за които ще се осигури грижа през деня, докато техните родители лекуват болните от COVID. Детските градини са 124-та до Александровска болница и 117-та, която е в Младост, до Окръжна болница. Фандъкова допълва още, че знае, че затварянето на детските градини за 3 седмици ще създаде големи неудобства за много семейства в София, не само тези на медиците, но е убедена, че трябва да се даде сигурност на лекарите, медицинските сестри и санитарите. Това е най-малкото, което може да се направи за тях. Напрежение имаше в триъгълника на властта заради по-строгите ограничителни мерки. Протестиращи се опитаха да влязат в сградата на Министерския съвет. Стигна се до спречкване с полицията, хвърляне на бомбички и димка. От МВР заявиха, че по време на демонстрациите няма задържани лица. Докато властта съобщаваше по-строгите мерки за овладяване на епидемията от COVID-19, отвън скандираха оставка. Държавата не трябва да се затваря. Да бъде свобода. Напрежението ескалира след призив за нахуване в сградата на Министерския съвет. Да става каквото ще! Един път се живее! Влизаме ли да пием шамари? Влизаме ли? Част от протестиращите се опитаха да пробият полицейския кордон. Остават ни пак без работа, идват празници, тама си стъпихме на краката и отново отиваме по дяволите. Искаме социална реформа. Ще ни спаси ново свежо правителство с млади и нови будни хора. Сред протестиращите бяха представители на Орловград, Движение Възраждане, АБВ и майки от системата ни убива. Отправени бяха остри критики към действията на здравния министър. Сигнал е изпратен и до прокуратурата с посочени закононарушения. Към протеста се присъединиха и от Националния отбор по фигурно пързаляне. Ние искаме просто да ни се разреши да тренираме. Тази година е предолимпийска и съответно се взимат олимпийски квоти. Протестиращите обградиха за кратко входа на Народното събрание, майките от системата ни убива продължиха към Социалното министерство, където бяха изсипани боклуци. Яйца полетяха към сградата. Екипът на БНТ за пореден път стана обект на словесна агресия. Народното събрание гледа на второ четене бюджета на държавата за следващата година. Повече за дебата и параметрите на бюджета включваме сега Милена Кирова. Милена, добър вечер. Добър вечер. Депутатите обсъдиха и гласуваха бюджетите на отделните министерства. В този момент обсъждат останалите точки от проекто бюджета за 2021 година. Това, което те отхвърлиха, е с 1 милион лева да се създаде дарителска платформа. Отхвърлиха и идеята с 25 милиона лева да се закупят два медицински хеликоптера. Като цяло днешното обсъждане и гласуване на отделните точки от проекто закона от държавния бюджет започна с едно предложение от страна на левицата, а именно да се отложи това гласуване, за да може в бюджета за следващата година да се включат още социално-икономически мерки за справяне с коронакризата, предвид новите ограничителни мерки, които ще влязат в сила този петък. Какво каза лидерът на социалистите Корнелия Нинова? Вижте. Правителството на Борисов затвори държавата. Разбира се, здравето на хората е най-важно. Но това затваряне трябваше да бъде съпътствано с икономически и социален план. Правителството направи това затваряне без готовност за нови икономически мерки, които да влязат в сила веднага, едновременно с затварянето. Икономическите субекти затварят в петък. Но никой не знае кога ще влезе в сила държавната помощ.
А ето какви са и конкретните параметри на бюджет 2021 година. Предвидени са повече разходи, отколкото приходи, и още предвижда се дефицит от 5% от брутния вътрешен продукт, а също и държавният дълг е пресметнат на 25,6%. Какво конкретно се променя? Предвидени са средства в борбата с коронавируса. 1,6 млрд. лв. са заделени за подкрепа на домакинствата и още 0,5 млрд. лв. за бизнеса. Какво се променя още? Минималната работна заплата ще стане 650 лева. Ще има увеличение и на други заплати с 10% в бюджетния сектор, с 15% за МВР и с 30% увеличение на заплатите за всички, които са на първа линия в борбата с коронавируса. Предвидено е и данъчно облекчение за децата, 4500 лева за едно дете, като сумата нараства до 13 500 лева за многодетните семейства. И още един штрих от днешното пленарно заседание. Депутатът Павел Шопов беше отстранен за едно заседание. Всичко започна след като той отказваше да си постави предпазна маска или шлем на лицето, въпреки многократните молби и увещания от председателстващия в този момент Валери Симеонов. Стигна се и до реплика от страна на Павел Шопов към Валери Симеонов. В крайна сметка той беше отстранен от заседанието и напусна пленарната зала. Продължава гледането на държавния бюджет, а депутатите удължиха своето работно време до 20 часа. Благодаря ти за включването, Милена. Парламентът каза не на предложението на ГЕРБ за избор на Велико народно събрание и нова конституция. То беше внесено изненадващо в дневния ред и очаквано не събра необходимите 160 гласа, за да мине. От БСП обвиниха управляващите, че с този ход искат да заглушат несправянето си с коронакризата. От ГЕРБ са категорични, че е пропусната възможност да се обсъди бъдещето на България. Отхвърлянето на решението за избор на Велико народно събрание беше предизвестено. Още през есента опозицията взе решение да не подкрепи подобно предложение. Проектът за нова конституция тогава беше внесен с подписите на ВОЛЯ, които днес се отметнаха и гласуваха въздържал се. ГЕРБ и Обединените патриоти дадоха 111 гласа за Велико народно събрание. 93 от БСП и ДПС бяха против. Президентът Румен Радев наложи вето на текст от закона за изменение и допълнение на закона за ДДС. Според държавния глава с промяната се въвеждат нови предложения в закона за потребителския кредит, които са недопустими в една правова държава с разделение на властите. Румен Радев смята, че те ограничават правото на защита и достъпа на гражданите до съд и налагат право, но нетърпимо ограничение на правомощието на българския съд да преценява дали договорите са съответстват на закона и морала. Стотици таксита и автобуси излязоха на площад Батенберг с искане да бъде инкриминиран незаконния превоз у нас. От 9 часа до 11 превозвачите спряха работа. Всички междуградски автобуси няма да се движат до полунощ. Те са против наложеното от президента и прието от депутатите вето, което върна за преразглеждане текстовете, които инкриминират нелегалния превоз. Ако депутатите не приемат отхвърлените текстове, превозвачите заплашват да спрат превози за дълъг период от време. Сред мотивите за ветото е посочено, че под санкциите на закона така може да попадне и така нареченото споделено пътуване. От бранша обаче са категорични, че целта е единствено инкриминирането на незаконния превоз и много лесно може да се докаже кой превозва хора регулярно и с икономическа облага и кой споделя разходи за пътуване с близки и познати. Според превозвачите проблемът съществува вече над 20 години и незаконния превоз в България взима дял над 70%, което ги заплашва от фалит. Че искаме ясен и категоричен текст, който да инкриминира деянието. Но ако няма затвор за нерегламентирания шофьор, водач, превозвач, и ако няма конфискация на моторното превозно средство, било то автомобил, било то минибус или автобус, няма да има решение на въпроса с нерегламентираните превози.
Сега към актуалната картина на разпространение на коронавирус в страната, която днес показва, че още 4382 души са носители на заразата. От направените 10474 PCR теста положителни са близо 42% от изследваните. В болница са 6365 пациенти. Излекуваните това денонощи отново са много, 1876. Жертвите на щама са 157. Личните лекари вече ще могат да издават направления за PCR теста за коронавирус. Условието е пациентът да има минимум 2 от 11 симптома. Лекарският съюз и Здравната каса се разбраха за условията. Анексът към националния рамков договор вече е подписан, съобщиха за Посвета и у нас от Надзорния съвет на Здравната каса. Личният лекар ще може да издаде електронно направление за PCR тест след консултация по телефона. Имате 2 или 3 или 4 от тези 11 симптома, които суспектират евентуално COVID. Аз издавам електронното направление, то отива някъде. И вие без хартия може да посетите всякаква лаборатория. В лабораторията ще трябва да се идентифицирате най-вероятно с код, който лекарят ще ви каже по телефона. Няма да има лимит за PCR тестовете, които се назначават. Каква част от лекарите и лабораториите са технически подготвени за електронното направление, не стана ясно. Не беше уточнено и кога на практика ще започне издаването му. Първите вакцинации срещу COVID-19 могат да бъдат направени в Европейския съюз преди края на годината. Това каза днес председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен по време на дебат в Европейския парламент. Брюксел очаква от държавите членки спешно да се подготвят логистично за приемането и разпространението на милиони дози ваксини. Още за ваксините, които Брюксел е договорил за всички страни, от кореспондента ни Десислава Апостолова. Европейската комисия е подписала до сега договори за ваксини с 6 фармацевтични компании. Последният беше с Moderna, а останалите с AstraZeneca, Sanofi, Janssen, BioNTech, Pfizer и CureVac. Общо за всички страни са осигурени над 800 милиона дози ваксини за население от около 460 милиона души. Ваксините са билетът ни за излизане от пандемията, каза днес фон дер Лайен, и призова страните бързо да се подготвят логистично. Първите европейски граждани могат да бъдат вакцинирани преди края на декември. Най-после виждаме светлина в края на тунела. Ваксините са важни, но това, което е по-важно, е процесът на вакцинация. Държавите членки трябва да се подготвят. Говорим за милиони спринцовки, за осигуряването на студени вериги, организирането на центрове за вакцинация, обучението на персонал. Накратко, държавите членки трябва да подготвят логистиката за приемането на стотици милиони дози ваксини. Фон дер Лайен предупреди днес, че ситуацията с пандемията остава сериозна. Всеки ден в Европейския съюз умират 3000 души. Борбата с коронавирус и имиграцията са сред приоритетите за първите 100 дни на новоизбрания американски президент. Джо Байден каза в интервю за NBC, че готви законопроект, който ще позволи на 11 милиона души без документи да получат гражданство. Ще бъдат отменени укази на Доналд Тръмп, съобщи още Байден, но подчерта, че няма намерение да разследва сегашния президент. Америка се завърна е мотото, с което бяха представени номинациите в дипломацията и националната сигурност в бъдещето правителство. Още подробности очаквайте в емисията в 20 часа. Сега е време за минутите за спорт. Днес Тереза Ставрева. Добър вечер. Добър вечер, Нора. Както разбрахте вече в емисията, професионалният спорт у нас няма да бъде спиран. Такова е решението на Министерския съвет. Спортните събития ще продължат да се провеждат без публика. Преустановяват се обаче всички спортни занимания за деца и юноши. А сега продължаваме с футбол. Лудогорец едва събра група за гостуването на Тотнъм в Лига Европа заради големия брой засегнати от коронавируса в отбора. С акцентите около предстоящия сблъсък включваме сега специалният ни пратеник в Лондон Стефан Георгиев. Добър вечер! Добър вечер от северен Лондон. Да, действително, изключително много проблеми пред Станислав Генчев, който
сам призна, че никога не се е озовавал в такава ситуация да има над 10 футболисти, на които не може да разчита. Новите, които се присъединиха към и без друго дългия списък от отсъстващи, са Алекс Сантана и Сисиньо. Двамата няма да играят срещу Тотнъм на прекрасния стадион, който виждате зад мен утре. За сметка на това Кирил Десподов обаче попадна в групата. Какво още каза Генчев и Ангел Петричев на заминаването на отбора от летището във Варна? Чуйте в следващите секунди. И друг път ми се е случвало, но чак такъв проблем с 14-15 футболисти никога до сега не съм имал и не го пожелавам на никой. Вярата е едно от най-важните неща. Човек трябва да си вярва и да се старае да изпълни целите си. Ако не вярваме, по-добре да останем тук. Няма нищо невъзможно в футбол. При всички случаи няма да бъде истинското лице на Лудогорец, няма какво да се заблуждаваме. Трябва да си кажем истината след тази тежка ситуация, която беше през последните две седмици. Очаква се пък в лагера на Тотнъм Хюн Мин Сон и Хари Кейн да получат почивка за сметка на Гарет Бейл и Лукас Моура. Жозе Маориньо се изказа относително сдържано относно Лудогорец и задаващия се матч в Лига Европа утре. Следващият матч не е с Челси. Следващият матч е с Лудогорец. Вече загубихме една среща в груповата фаза на Лига Европа. Трябва да победим задължително. Нужно е да запазим концентрацията върху този двубой. Едва след това ще мислим за Челси. Двубоят между Тотнъм и Лудогорец е утре вечер от 22 часа и можете да го гледате пряко в ефира на БНТ 1. Благодаря ти много за тази информация. Стефан Георгиев на живо от Лондон. А утре ЦСКА посреща швейцарския шампион Young Boys с амбиции за първа победа в груповата фаза. За пресконференциите на двата отбора на стадион Васил Левски е Росен Станчев, когото включваме на живо. Добър вечер. Добър вечер от националния стадион Васил Левски. Добрата новина в лагера на ЦСКА е това, че вече всички футболисти са с отрицателни тестове за коронавирус. Групата ще се завърне Иван Торицов, но до последно под въпрос ще бъде Амос Юга, който е контузен след карантина, ще е и вратарят Густаво Босато, но тъй като не е водил пълноценна подготовка, много малко вероятно изглежда той да попадне сред стартовете 11 на треньора Бруно Акрапович. В момента съперникът на ЦСКА Young Boys провежда официалната си тренировка. В лагера на швейцарците също няма положителни тестове за COVID. Какви са очаквания в тима на Young Boys? Срещнахме се само преди 3 седмици, но сега много неща са се променили в ЦСКА. Успяхме да гледаме единствения матч на отбора с новия треньор. Намерихме и записи на срещи на предишния му тим Локомотив. Но истината е, че играчите са същите и не очакваме големи промени в стила. Надявам се да повторим добрата игра от първия двубой с ЦСКА. Малко по-късно и ЦСКА ще проведе официалната си тренировка, а всички подробности след нея и пресконференцията на Бруно Акрапович очаквайте в централната емисия Спорт. Завършваме емисията с волейбол. В този час Марица играе с полския Комерском Лоц. Двубоят от груповата фаза на женската шампионска лига по волейбол можете да гледате в ефира на БНТ 3. Още спорт очаквайте в централната ни емисия. А сега останете с предаването още от деня и Поли Златарева. От мен приятна вечер и довиждане.